В интернет пространството вече е пълно с най-различни ритуали за получаване на изобилие, на финанси, на любов, а, но истината е малко по-различна. Ако ние имаме травми от детството, ако имаме неразбирателство с родителите си, просто колкото и да пишем и да горим лищата, колкото и да правим утвърждения, това вълшебство няма как да се случи. Пример, ако майката не уважава бащата, тогава дъщерята е обречена цял живот на страдание и да ходи по терапии. Дъщерята никога няма да уважава мъжете и никога няма да получи любов. Няма да може да получава и директно ще бъде в режим даване единствено. Когато имаме проблеми с родителите си, тогава започват нашите проблеми и започват заболявания, много често рак. Ние просто нямаме право да не обичаме нашите родители, защото така вървим срещу нашите клетки, срещу нашата природа. Ако не се разбираме с бащата, едно от нещата, което се случва е, че ние няма да може да намерим нашата мисия в живота и в социалната реализация. За да се сбъдват нещата, които искаме и да променим живота си, има техники, чрез които може да преработим тези травми. И да обичаме и уважаваме нашите родители, каквито и да са. Каквото и да се е случило, има начин, който може да ви помогне, като тук не говорим вашият баща, ако ви е тормозил, ако ви е обиждал и така нататък. Вие изведнъж да започнете да се чувате, да се виждате постоянно с него. Не, просто трябва да се направи една практика, да приемеме бащата такъв какъвто е, да го обичаме, да го уважаваме и да продължим напред и да градим живота на мечтите си. Ако имаш проблем в една от сферите любов или финанси в живота си, ми напиши в коментар любов или финанси и ще направя специално видео, в което ще разкажа за всичките възможни причини, заради които се е стигнало до тук, и така ще мога да те насоча да преработиш своите травми и да започнеш да градиш живота на мечтите си и всички ритуали, които има в интернета, да работят безупречно за теб.